Проекти за реконструкция на улици в 4 населени места изпълнява Община Венец. Малко над 1 млн. 154 хиляди лева е финансовият ресурс, осигурен по програмата за развитие на селските райони. Със средствата ще бъдат основно рехабилитирани улици в 4 населени места – Венец, Изгрев, Бурци и Ясенково. Строителни екипи вече подготвят за полагане на нова асфалтова настилка – улица Хан Крум в село Изгрев, която е с обща дължина малко над 600 метра. Проектът за реконструкция на улицата е на стойност близо 264 хиляди лева и включва асфалтиране на уличното платно, доставка и полагане на нови бетонови бордюри, сигнализиране с пътни знаци и полагане на хоризонтална маркировка.